Защо китайците са с 100 години напред в строителството? Това е един мост. Ето, вижда се как е направен. Това отзади са част от скъпите сгради в един от скъпите квартали, Джуджан Синчън се казва. И това е въобще новия начин, по който се правят сгради. Метал с стъкло. Ето там се вижда какво са правили преди 10 години, примерно, или преди 15 години. Ето миналото, ето бъдещето. И всичко напред е метал с стъкло, което се прави изключително бързо. Така че има къде да ги гоним. Сега ще заснема, за да покажа какво означава ново строителство. Това е метал с стъкло и нещата изглеждат много елегантно. Китай, Гуанчжоу. И ето старо строителство. Въпреки че прилича на нещо, което може да е добро в България, в Европа и така нататък. Това е друг тип строителство. Това е цял нов начин да се строят жилищни и бизнес сгради в Китай.